Спасители на прасета. С участието на Дейвид Хогелсхоф в ролята на Чемп Свимър. Мис Пеги в ролята на самата себе си. И с Памела Хандерсън като с Памела. И Анди Ранди Прашчови в ролите на Дони и Арт Сишел. Хей, Чемп, изпей онази хавайска песен. Да! Ами да, предполагам, че имате предвид онази, която беше нещо като... Какво? Искам да се върна под сламената страха. Кавай! Шилуби-дълби, да. Хумо, хумо, хумка, нука, Извинете. хумо. Някой може ли да ми каже къде е Чемп Свимър? Аз съм новата помощник. Спасителка. Хъмна. Какво каза? И аз не знам. Това е хавайски говор. Искам да го попитам дали облеклото ми е подходяща за моята нова работа. Да. Прасе! Много смешно. Сигурен ли си, че дишането уста в уста ще те спаси? Я виж, онова нещастно създание е преследвано от акули. Да помогнем. Не, Спамела, да оставим нещата на природата и да се върнем към дишането уста в уста. Хайде! Добре. Ах ти, глупак! Как смееш да флиртуваш с тази плажна гъска, докато мен за малко да ми изяде акула? Да. Ще те науча аз! Китовете могат да ходят. А аз, че прасетата могат да летят. Нещо остана с телевизора. Какво? Сключена. Шефе, май владеем положението, а? Тая Мис Пеги може да е прасе, но както и да го погледнеш, тя ни донася сланината. Хей, не използвай прасешки метафори в първото ни шоу. Клифърд, ето те. Какво има, Кърм? Искам да те запозная с някого. С Мишел Пфайфър. Здравей, Клифърд. Мишел Пфайфър любезно се съгласи да ни бъде гостинка. О, Боже, това е велико. Извинете ме, че го казвам, госпожа Пфайфър, но сте убийствена звезда. Ами, не съм. Ей, шефе, имам един въпрос. Мишел Пфайфър? Нали ви казах? Много е мил. Но защо хората мислят, че съм бляскава звезда? Аз съм най-обикновено момиче, като всички други. О, аз ли съм тогава необикновен? Прощавай, трябва да ти кажа нещо. Не сега, Риц. Много важно. Казах не сега, чули? Мишел, идете в специалната гримьорна за звезди. Аз ще донеса сценария. Мерси, Клифърд. На време се обадихте. Ще бъде много забавно. Да, забавно. Да, наистина... Супер е. Ризо, какво е толкова важно? Ами това, че преди 5 минути покани Пиги да бъде гостенка в шоуто. Почакай, поканили сме Мишел Пфайфър и Пиги да бъдат гостенки в едно шоу. Да, мисля, че може би го сторихме. Бягай в шкафа с провизии. Ако ме желаеш и мислиш, че съм секси, ела и... Здравейте, господин Калахан, как сте? Обичайното питие, а? Не? Искате нещо по-различно днес? Добре, предлагам ви напитката гореща изненада. Да не обичате подправки, защото може маничко да ви пари. Не се бойте, мистер Си, веждите пак ще пораснат. Клулес, да, той отзад ще го повикам. Клулес! Да, Поли, какво има? Благодаря. Здравейте, мистер Калахан. Много красива дреха имате. Ей, Клулес, чух, че имаш проблеми. О, да, със сестрата на жена ми. Тя ще ми изяде цялата къща. Излапала е зеленчуците. Не, изяде къщата, която е мой дом. Защо не я изгониш? Не мога. Тя гледа децата.
Коза бавачка. Бавачка ли? Да. О, Клуне, ще ме убиеш. Извинявай. Запей. Добре. Пол. Дамите от канта, до-да, пистата на канта, до-да, Тази песен май не им харесва, Клулес. Добър удар, мистер Калахан. Госпожи и господа, продължаваме вечерното куклено шоу. Да кажем здрасти на красивата гостенка Мишел Пфайфър. Невероятно е! Мерси, Клифър. Отдавна ми се работеше с кукли. Мишел, не работиш за първи път с нас. Първи е? Аз... Чакай, не. Изключено е да покажеш онези стари кадри. О, да, ще ги видим. Госпожи и господа, сега ще ви покажем как изглеждаха Мишел Пфайфър и куклите през 1975-та. Мишел е там. Благодаря ви много и добре дошли при куклите. Предлагам да започваме направо и да ви запозная с нашата госпожица. Млада дама, която обича да отглежда органична храна, да кани гости на фондю, мечтае някой ден да бъде един от ангелите на Чарли. Мишел Пфайфермановец. Добре дошла, Мишел. Готова ли сте да започнем да играем? С истински възторг, Кърмит. Нека опознаем нашите лоши страни. Ерген номер 1. Нов любим, надарен с чувство за хумор. Какво е за теб весела среща? Виж, Мишел, първо бих те завела в лабораторията си, където ще устържа малко епидермис и ще изследваме кожени клетки от дупетата си. Виж ти. Втори ерген същия въпрос. Не е весело. Дивак. О, казах ли ви, че може да манипулираме времето с дупетата си?